човече! Тази чудеси е просто хвърчи като вятъра! Къде си? Какво става? Откъде да знам? Само въртнах ключа и докато се усетя, вече бях на магистралата. Коя магистрала? За Окснард. Тъй съм тръгнал, ще видя какво става с манговата плантация. Зарежи тая работа. Лесно ти е на теб. Но аз съм вложил капитали. Ей, приятел! Кой ти е виновен? Къде е той, Уили? На път за Окснард. Окснард! Алф, опитай се да спреш! Не мога! Карам скоростното платно. Макар, че няма да повярваш, ако видиш как карат тия силен дури. Ей, кукло! Дали си на парад? Алф, престани да крещиш на хората. Ще те видят. Няма начин. Карам много бързо. Ей, не си ли чул за мигач, бе? Алф, чуй ме. Опитай се да определиш по пътните знаци къде точно се намираш. Току-що минах мотел номер 6. Има събор на пчелари. Кажи де, къде си? Добре, намирам се точно до... Ало, ало! Прекъсна. Не. Съжалявам, но не мога да ви кажа нищо повече. Интересува ме в кой мотел има събор на пчелари. Така ли? Във всички? Благодаря. Не? Нищо. Проверихме и в участъка да не би да знаят нещо. С изключение на едно загубено прасе и необичайния брой пчелни ожилвания, няма никакви сериозни происшествия. Никакви. Алф? Алф, добре ли си? Всичко е наред. Обаче телефона е пълен бупук. Ще поговоря с Джоуел веднага, щом се върне. Остави телефон.